Апдейт на WordPress уебсайт. Дали ни трябва, защо е нужно да го правим? Какво значи апдейт? Означава, че плагините и темите имат нови версии и ако не ги апдейтнем, не са в настоящата си версия, съвременната си версия, то може да се получат проблеми в работата на сайта. Другото, което е по-опасното, е, че може да са вход за вируси или атаки, хакерски атаки и така нататък. Когато се прави апдейт, е необходимо след това да се тества дали всичко работи добре, защото истината е, че дори след апдейт може да има несъвместимост в новите версии на различните разширения или теми. Т.е. трябва да се провери дали всичко работи добре. Ако има грешки, несъвместимост, може да се върне предишна версия на отделни разширения или пък да се върне предишната версия на сайта като цяло. За да се случи това, за да се върне предишната версия на целия сайт, е необходимо преди да се направи апдейт, да се направи архив или бекъп на сайта, за да имаме спокойствието, че дори нещо да се счупи, ние имаме все пак някаква стабилна версия, която може да върнем и да проверим как може безопасно да случим новата версия и тя да е работеща. Така че ако имате технически въпроси или затруднения, или се нуждаете от подкрепа при такива задачи, добре дошли. Аз съм Елена Калинова. Заповядайте на безплатна консултация New Design Consult. До скоро!